Това и това е било към светилището. Сега е обор. Ето, доста дълбока, с олей. Тук малки. Тук е едно голямо като шарапана, с две малки ямки в средата, не малко в левия край. Ето така. Тя е доста голяма. Тук още една с олей. Вътре има стълбички. Ето по-високо пракче и по-ниско и така. Разшириме, там има ниша. Ето е нишата. Ето, другата е